Не знам за вас, но ето този там Агуеро много, много впечатление ми направи. Това става, хора, добре дошли в следващия епизод на да окараме правилата. Аз съм Чока Пърляка. Знам, че някои от вас, почти всички от вас, не гледат поредица на Батман и искат FIFA клиповете. Не съм се отказал от тях, напротив, продължаваме си да си играем. Просто Батман не мога да спра сега, защото става много интересно. Ако не сте видяли клиповете, всичко ще е долу в описанието. В смисъл, в момента имаме 3 епизода, но всеки ден качвам видео, така че всеки ден ще има епизод на Батман и междувременно ще си караме по правилата. Нали, не знам защо, нали, очевидно е, че най-много гледани и харесвания събират клиповете на FIFA, но просто разберете ме, че Батман е от любими ми тип игри и просто нямаше как да не играя и нея. И така. Сега, имаме много интересни неща, там някакви малки 1600 FIFA points, имаме една победа и влизаме в 6-та дивизия, което е супер. Можем да играем и драфт, можем да играем и много неща. Сега, което искат нещо, което ще ви покажа, ето това. Лукако, Маршал, Мане, Хуан Мата, Таузанд, Тиоте, Джилбоджи, Баба, Топич, уникален, Мбемба и Чемберлен. Съм го служил на райтбак, само трябва да си купим по-хубав вратар и отборчето е прекрасно. Прекрасно играят, всичко се свързва прекрасно, нямам само контракт на менеджера, но ето там му. И така, в момента не знам даже дали има някакви пакове. Не. Имаме от 150, можем да отворим около 10. Около 10 пака, но не знам. Дайте лайк, ако искате да видите пак опаник скоро на FIFA 16, за да видим. Да, защото този Агуеро наистина. Добре, а един пак. Ай едно паче. Така само да. Ай един пак, майна, какво толкова чак? Взема да пакна някой. Добре, защо ни показва първо рейд играч, човек? Няма значение. Жозе Мауриньо, Жозе Мауриньо. Информ Игуин и информ Бака е най-страшното, което може да се случи в днескашния матч. Да видим просто. И драги зрители, да започваме. Не съм играл от 3 дена FIFA, точно колкото и епизода има на Батман, защото и там влагам много старание. Надявам се да го оцените, защото това е една уникална поредица. Но сега средъсточим върху нашия си матч. Баба! Джилбоджи, Таузанд. Много е добър Таузанд. Много ви го препоръчвам, виждате какво прави Таузанд. Добре, тук не се представи добре, но няма значение. Три точки ни трябва да ти взимаме дивизията, брат, сещаш ли са? Ние не мога да си позволим на такива някакви загуби. Не! Що ги разминава така за жетеците? Не! Хора, просто не искам да ми вкарват нито да загубя този матч. А, как си знаех, че там ще ми... Не, брат, сега браво, спина, ама... Не мога да ми вкарват тук, че, кот ли си? Мане, Маршал! Хооо, дуспа! Дуспа, със сигурност! Със сигурност дуспа, йес! Със сигурност дуспа! Аз чак да обърна посоката и да стрелям с Маршал, но... тоя го спъна. Супер! И кой ще е за топката? Мисля, че Ромело Лукако или Мата трябва да изпълнява тук. Лукако. Таузен беше по-добре, но ще заложа на Лукако. Лукако. Yes! Ромело Лукако бележи поредния си гол за нашия тим. 1-0 в 31-та минута. Пътя към 6-та дивизия. Е, почти сме там, разбирате ли? Почти сме там, останаха 3 спирки, докато влака спре на 6-та дивизия. И в този епизод на да окараме по правилата най-накрая спечелим титула. И това е края на първото полувреме. Нямаше наистина други ситуации, водим 1-0 с гол на Ромело Лукако от дуспа. Добре играе състава, още едно такова полувреме и сме вече в 6-та дивизия. Оу! Това се казва класика от Антони Маршал. Естествено има фаул. Много е голям Мата, човек. Много е разбира, бе, хора. Просто, най-гадното, че той е RM тази година, а не Calm, което е супер кофти, защото в момента не бара много топката с тази тактика.
пък на RW ще е много бавен, но пък си я мата. И сега пък Лукако. Лукако, защо толкова слабо е подай топките Лукако? Мислих, че на крак ще му я подаде. Шо? О, Маршал! Подаване е Лукако! 2-0! 2-0 Ромео Лукако вкара втория си гол в този матч. Уникален пас! Вижте за какъв пас тук става въпрос. Какво владяване само от Маршал, Марсиал, както искате го наричайте. Паса към Лукако и 2-0. 72-та минута, мисля, че вече всичко е решено. Ромео Лукако. Сега подаване за Найнголан. Когато му прочете името, той ще ми вкара, ама няма значение. Ох! Маршал! Дай! И пак центриране не трябваше така, човек. Защо се забави, бе? И това е края на матча. Ами, победихме, бих казал, с класа победихме, с опита на Ромео Лукако. 5700 коинс за преминаване в 6-та дивизия от 7-ма. Спечелихме самата титула, което е супер за нас. И да, надявам се да продължавате ме подкрепите, да харесвате клиповете, както го правите до сега и всичко. И ако това видео ви хареса, го харесате отново, абонирайте също така за изпуснете видео от този канал. Гледайте също така и Батман поредицата ми, защото там се очертават много интересни битки. И да, ще продължавам всеки ден с клиповете заради вас. Много ви благодаря за всичко и да, аз бях Чокапараляк. Чао!